Thank you, Jesus. That's the power of God. The power of God. The power of God. The power of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. This is Pentecost. Петдесятница. Виждате какво Бог върши в света днес. Това е новата 6-часова видеосерия "Как да изцеляваме болните" с Чарлз и Франсис Хантър. В тези нови видеосерии Чарлз и Франсис ще ви научат как да се движите в Божията свръхестествена изцелителна сила. Никога в историята на християнския свят не е имало хора, получаващи така успешно как да се служим с Божията изцелителна сила, както Чарлз и Франсис Хантър, чрез тяхната учителска видеосерия, озаглавена "Как да изцеляваме болните". Тази специално подготвена 6-часова учителска серия ще ви помогне да разберете Божията изцелителна сила, освобождаването и преживяването на тази изцелителна сила от вас и цялата ви фамилия. Ние се надяваме, че ще се възползвате от тази интересна видеосерия. А ето е Чарлз и Франсис Хантър. Алелуя! Слава! Слава! Алелуя! Слава на Бога! Преди да седнете, погледнете към човека до себе си и кажете: "Тази вечер ще науча много неща, а ти?" Още не сядайте, а кажете: "Моят живот ще бъде променен, а твоят?" Ако наистина вярвате това, може да седнете. Алилуя! Знаете, че Чарлз и аз сме истински развълнувани за направения от нас пръв видеозапис преди няколко години. То беше толкова отдавна, че дори не си спомням кога беше. Тогава съвсем малко осъзнавахме какво щеше да се случи с тях, че ще обиколят света. После изведнъж осъзнахме, че вероятно бе време малко да ги осъвременим. Не съвсем, защото информацията в тях е валидна и днес. Но искахме да споделим някои от нещата, които сме научили. Искаме да ви дадем едно 6-часово концентрирано поучение, понеже има много хора, които казват: "Не мога да отделя 14 часа." И така ще ви го предадем следващите 3 вечери, като отново ще ви научим как да изцелявате болни и да ви напомним някои от нещата, които може би сте забравили или никога не сте чували през целия си живот. Искам да започна днес, като ви дам едно кратко резюме на това, как всичко започна. Понякога забравям как започна, но през 1981 година Бог ми даде едно видение, едно много особено видение. Имахме малко училище за служение в Хюстън и мисля, че това беше първата или втората ни година там. В това видение видях нещо необикновено. Видях земното кълбо, което бе прорязано от едно малко сребърно и едно златно ручиче. То не изглеждаше така, както си мислех. Ако бях Бог, не съм сигурна дали щях да го направя по този начин. Виждаше си един голям глобус тук, после голям глобус там. После едни малки, дребни същества се движеха навсякъде и нямаше никакъв ред и порядък. Не можех да разбера какво беше това, докато изведнъж видях хора от всички националности да се изправят върху тези малки, сребърни и златни ивици. Тогава разбрах, че Бог казваше всички хора по света да бъдат обучени и да научат онова, което ние бяхме научили в нашето видеоучилище. Написахме книгата "Как да изцеляваме болни", която ни подсказа да започнем това, но се случи нещо много интересно. Не знаехме как да започнем книгата "Как да изцеляваме болните", понеже много хора ни казваха: "Вие не можете да учите хората как да изцеляват болните", но аз мисля, че можем, тъй като днес има милиони по целия свят. Бяхме в Канзас, когато един мъж каза: "Спомням си видението, което един човек имаше през 1961 година, което беше 20 години преди нашето видение", и той продължи: "Аз ще извадя едно копие от него и ще ви го изпратя, понеже ще видите, че е подобно на вашето." И така искам да прочета част от това видение. То е отпечатано в книгата "Как да изцеляваме болните", но тук ще прочета част от него. Той казваше: "Моето послание започна на 25 юли около 2:30 сутринта в Уинипед, Канада. Едва бях заспал, когато видението и откровението, което Бог ми даде,
се явиха пред мен. Видението се повтори съвсем точно през утрото на 25 юли 1961 година 3 пъти. Бях толкова развълнуван и раздвижен от откровението, че това напълно промени моето разбиране относно тялото на Христос и служенията на последното време. Най-великото нещо, което е било някога дадено на църквата, стои точно пред нас. Това не е ли вълнуващо? С други думи, ти още нищо не си видял, още нищо не си видял. Това, което сме видяли до сега, е само един малък предшественик на онова, което Бог ще върши. Той каза, толкова е трудно да се помогне на мъжете и жените да осъзнаят онова, което Бог се опитва да даде на своите люди в последно време. И това върши Бог и го дава на цялото Христово. Преди няколко седмици, каза той, получих писмо от един наш евангелизатор, туземец в Найроби, Африка. Този човек и неговата жена били на път за Танганайка. Те не можели нито да четат, нито да пишат, но ние ги издържахме за повече от 2 години. Когато навлезли в територията на Танганайка, се натъкнали на едно малко селище, което било евакуирано поради чумата, която го бе поразила. Срещнали други туземци, които плачели и ги попитали какво се е случило. Те им разказали за своите майка и татко, които внезапно починали преди 3 дни. Те трябвало да напуснат, страхували се да влезнат и ги оставили в колибата. Мъжът се върнал и ги попитал къде се намират родителите. Те посочили колибата и той ги помолил да дойдат с него, но те отказали. Страхували се. Туземецът и жена му отишли до тази малка колиба и влезли вътре, където мъжът и жената били мъртви от 3 дни. Той просто прострял ръката си в името на Господ Исус Христос, назовал имената на мъжа и жената и казал: в името на Господ Исус Христос аз заповядвам животът да се върне във вашите тела. Изведнъж тези 2 езичници, които не познавали Исус Христос като личен спасител, се изправили и веднага започнали да славят Бога. Как ви се струва да сте там? Как ви се струва да направите това? Алелуя! И после казва, духът и силата на Бога навлезаха в живота на тия хора. За нас това може да изглежда странно и необикновено, но то е началото на служенията на последното време. Бог ще вземе неизвестните, незначителните хора, които нищо не са вършили до сега. Колко от вас попадат в тая категория? Алелуя! Но погледнете какво ще направи Той. Ще вземе всеки мъж и жена, ще им даде ново изливане на Божия дух. Алелуя! В Деянията на апостолите четем, че Бог каза: последни дни ще изливам от духа си на всяка плът. Чуди се дали осъзнаваме какво Бог има предвид, когато казва: ще изливам от духа си на всяка плът. Мисля, че аз не схващам и не разбирам напълно това и тогава прочитам книгата на Йоел. Радвайте се, прочие, и вие, Сионови чада, и веселете се в Господа вашия Бог, защото ви дава есенен дъжд със справедлива мярка и ви наваля дъжд есенен и пролетен. Йоел 2:23. Това няма да бъде само дъжд, ранен и късен, но той ще даде на людите си в тези последни дни двойна мяра от Божията сила. Сега това, което мисля, че е толкова вълнуващо е, че Бог върши съвсем същите неща и днес. Чао ще сподели какво се случи с един патрул, полицай в Сан Антонио, Тексас. Бих искала да запомните прочетеното от видението за тези 2 туземци, мъртви от 3 дни, и да чуете как Бог повтаря тази история отново днес. Алелуя! На нашата 3-та изцелителна експлозия в Денвър, Колорадо, завършила 3 години преди записа на тези касети, дойде пророчество и Бог каза: аз съм правил велики и чудни неща чрез ръцете на Чарлз и Франсис Хантър, но чудесата, които ще вършат чрез ръцете на тези, които те обучават, ще бъдат удивителни и невероятни. Но това не е по-различно от това, което Исус казва в 16 глава на Марка, нали? Трябваше да тръгна на серия обиколки за около 6 седмици. През тези 6 седмици 5 души от различни части на САЩ и Швеция застанаха пред събранието да свидетелствуват за възкресението си от мъртвите. Това чухме само за един период от 6 седмици. То се случва по целия свят и ние продължаваме да чуваме и други случаи за възкресение от мъртви. Разбирате, че е по-лесно да възкресиш някого от мъртвите, отколкото да видиш как расте крак.
Да премахнеш една брадавица е много по-трудно от възкресяване на мъртвец, но то става реално само чрез силата на Бога. Колкото напредвате в този курс, ще видите, че заслугата не е на никой човек, защото ние сме просто съдове, чрез които протича Божията сила. Тази случка, която Франсис предлага да разкаже, се случи в Сан Антонио. Наближаваше провеждането на изцелителна експлозия, така че на различни църкви минаваха през обучение и изучаване на книгата, учиха се как да изцеляват болни. В един случай, един полицай не можеше да идва. Той беше изпълнен с духа, но не можеше да идва, защото беше дежурен нощна смяна. Но жена му идваше и всяка вечер тя се прибирала вкъщи и го държала буда около час-два, за да му разказва всичко, което е научила. Така той получаваше знания от втора ръка, но то не е трудно да се научи. И така към края на курса, мисля, че не мина много време, този полицай бил дежурен като парков надзирател в Сан Антонио в служебната кола. Някакъв човек изсичал при него и казал: някой тук се е удавил. Под водата е вече от 15-20 минути. Той само включил на скорост колата и казал: оче, заведи ми на мястото. Слязал до брега на езерото, а друг мъж изсичал и казал: този човек е там мъртъв. От дълго време е под водата. Така полицаят взел финера си и започнал да търси, докато накрая видял задната част на човешката глава, плуваща по повърхността на водата. По негова преценка той е стоял там около 15-20 минути. Тогава свалил колана с оръжието си, приплювал разстоянието и извел този човек на брега. Бил вече студент, като всеки мъртвец. Примерил пулса му, проверил всички признаци за живот. Такива въобще нямало и той започнал да му прави изкуствено дишане. Никакъв резултат. Накрая дошъл друг полицай, за да го отмени. Първият продължил с изкуственото дишане. Никакъв резултат. Накрая били готови да се откажат. През това време наоколо се събрала голяма тълпа и ако може да си представите полицай с мокра униформа, наведе на човека, като толкова много усърдно се опита да го върне в живот. Никакъв резултат, но внезапно духът на Бога му напомнил какво жена му споделила за видението в първата глава на книгата, как да изцеляваме болните. При това той се изправил и погледнал трупа и казал: в името на Исус, аз ти заповядам, душа на смърт, излез. Духът на живот да се върне в името на Исус. Сега заповядам белите дробове да функционират. И знаете ли какво се е случило? Бруф! От мъртво тяло излязла тиня и вода. Човекът седнал, примигнал с очи. В същото време пристигнала бърза помощ и попитала: къде е мъртвецът? Отговорили: ето го. Казали: не е мъртвецът. С две думи закарали го в болницата в интензивно отделение. Полицайът отишъл там да го види. След 2 дни човекът се изправил. Между впрочем, името му било Моисей. Халелуя! След 2 дни човекът се изправил, върнал се към нормалния начин на живот, възкресен от мъртвите, отново здрав, и полицаят го привел при Исуса. Не е важно колко голямо или малко е едно чудо. То става, за да доведе човека при Исуса. Не минало много време и началникът го повикал и казал: ти ли си този, за когото се говори, че възкресил някого от мъртвите в еди кой си парк? Той отговорил: да, сър. Началникът продължил: искам да те видя в моя кабинет веднага. Иди там. Бедният човечец се разтреперил, влязъл при началника си, а той каза: разкажи ми какво се случи. Полицаят разказал на своя началник това, което аз ви разказах, и началникът казал: аз също говоря на езици. Приобщи всички наши служители в една асоциация, изкара едно видеоучилище, научи се как да царяваш болните и постави началото на полицейска асоциация и вярвай, че Бог ще разпространява това по целият си Съединени щати. Вижте, в това видение Бог му показал какво ще се случи и когато го чуете, ще видите, че то се случва днес. Казва: когато ми се яви видението след като бях заспал, внезапно се намерих на голямо разстояние над земята. Не зная къде бях, но гледах надолу към земята. Изведнъж цялата земя застана пред очите ми. Разпознах всяка страна и градове, език, в които съм бил от изток, от запад, север и юг, и много се изплаших. Познах всяка страна и всички градове, в които съм бил, и разтреперен и изплашен, гледах това пред мен. В момента, когато светът застана пред погледа ми,
Започнаха светкавици и грамотевици. Искам да ви попитам, ще ли ви се да имате такова видение? Желая да поставя себе си на мястото на човека, който го е видял, защото тези са дните, в които синовете и дъщерите ви ще пророкуват, юношите ви ще виждат видения, старците ви ще сънуват сънища. Такива видения ще се явяват на хората днес, затова слушайте внимателно. Той казва, когато над лицето на земята се спускаха светкавици, очите ми погледнаха надолу и се намерих с лице на север. Внезапно видях нещо като огромен гигант и когато се вглеждах в него, изплашен, недоумение бях от гледката. Той беше толкова грамаден. Неговите крака сякаш достигаха северния полюс, а главата южния. Ръцете му се простираха от море до море. Дори не можех да разбера дали това бе планина или гигант, но наблюдавах и изведнъж съзрях този огромен гигант. Виждах, че главата му се бори за живот. Той искаше да живее, но тялото му беше покрито с рани от главата до петите. И понякога този огромен гигант раздвижваше тялото си, сякаш искаше да стане. И когато правеше това, хиляди малки същества сякаш се разбягваха. Тези ужасни същества се разбягваха от този гигант и когато той се успокояваше, те отново се връщаха. За кого говори той? Исус. Изведнъж този огромен гигант дигна ръката си към небето и когато вдигна и другата си ръка, тези създания по хиляди сякаш се скриха от гиганта и се сляха с тъмнината на нощта. Бавно огромният гигант започва да се изправя и тогава главата и ръцете му стигнаха облаците. Когато се изправи на краката си, той изглеждаше сякаш бе очистил раните си и нечистотията, които бяха върху него. Започна да издига ръце към небето, сякаш славеше Господа и като издигаше ръцете си, те влизаха в облаците. Сега представете си това. Изведнъж всеки облак стана сребро, най-прекрасното сребро, което познавам. Като наблюдавах този феномен, той беше така велик, че не можех да разбера какво означава. Бях така развълнуван от видяното, че извиках към Господа. О, Господи, какво е значението на това? И се почувствах така, сякаш бях действително в духа и можех да усещам присъствието на Господа дори на сън. Не е ли чудесно да усещаш присъствието на Господа дори когато спиш и знаеш, че Той е там? Той казва, и от тези облаци изведнъж се появиха големи капки от течна светлина, падаща върху този мощен гигант и бавно той започна да се топи, започна да потъва в самата земя и като се топеше, целият му образ сякаш се разтопи върху лицето на земята и този велик дъжд започна да пада надолу. Течните капки светлина започнаха да наводняват цялата земя. И както наблюдавах топящия се гигант, внезапно той се превърна на милиони хора по лицето на цялата земя. Гледайки видението пред себе си, забелязах как хората по целия свят се изправяха. Те бяха издигнали ръце и хваляха Господа. Те всички бяха издигнали ръце и хваляха Господа. Той казва, в същия момент падна голям гръм, който бучеше от небесата. Обърнах очите си към небето и видях една фигура в бяло, ослепително бяло, най-славното бяло, нещо, което някога бях виждал в живота си. Не видях лицето, но някак си знаех, че това беше Господ Исус Христос. И той протегна ръка напред. И като направи това, той простря към един, после към друг и към трети. И когато простираше ръката си напред върху нациите и хората по света, мъже и жени, като посочваше към тях тази течна светлина, сякаш протичаше от неговите ръце в тях и едно мощно помазание от Бога слизаше върху тях. И тези хора започнаха да излизат в името на Господа. Аз стоях и си мислех, Боже, нека част от тази течна светлина да изтече от моите пръсти тази вечер и да падне върху всеки един от тази публика. Колко от вас биха искали малка частица от нея? Добре, казах. Бях удивен, когато наблюдавах това, но хората, които той помаза, стотици хиляди хора от целия свят, в Африка, Англия, Русия, Китай, Америка, Далас, целият свят, каза. Помазанието на Бога беше върху тия хора, които
излизаха напред в името на Господа. Видях мъже и жени, които излизаха напред. Те бяха каналджии, перачки, богати мъже, бедни хора. Видях хора, които бяха обвързани от парализа, болести, слепота и глухота. Когато Господ протегна напред ръка, за да им даде това помазание, те оздравяха и тогава също излезнаха напред. Чудото тук е, славното чудо тук е, че тези хора простираха ръце напред, точно както Господ правеше. И сякаш течните ръце имаше същия течен огън. Насочи погледа си към края на пръстите си и виж дали оттам излиза някаква течна светлина, понеже тя би трябвало да бъде там. Алилуя! И той каза, когато простираха ръцете си, казваха, съгласно словото ми, бъди здрав. Когато тези хора продължаваха в това мощно служение на последното време, аз не разбирах напълно какво беше то. Погледнах към Господа и попитах, какво е значението на това? Той каза, това е което аз ще правя в последните дни. Ще възстановя всичко, което гасеницата е унищожила. Това ще прави моят народ в последните времена. Като мощна армия, те ще се разпростират по лицето на земята. Ще ви предам набързо последната част на видението. Той казва, когато разбрах, че живеем в последното време, моят живот беше променен, защото разбрах, че живеем в последно време и по целия свят Бог е помазал мъже и жени с това служение. То няма да бъде доктрина, няма да бъде църковничество, то ще бъде Исус Христос. То ще бъде Исус Христос. Няма да бъде църковничество, но ще бъде Исус Христос. Те ще изявяват Словото на Господа и ще казват, аз съм чувал толкова много пъти във видението и съгласно моето Слово, то ще бъде сторено. И тогава той отправи една от най-трогателните молби, които съм чувала някога, каза, о, люди мои, слушайте ме, съгласно Словото ми, това ще стане. Ние ще бъдем облечени с сила и помазание от Бога. Не трябва да проповядваме проповед. Не трябва да има хора, които да ни апострофират публично. Не трябва да се облягаме на човек, нито да бъдем деноминационни подражатели, но ще бъдем силата на живия Бог. Вие и аз, всеки един от седящите тук, ти, Чарлз, аз, всеки от нас ще има силата на живия Бог. Аз няма да се страхувам от човек, ще напредваме в името на Господа на силите. Ще излизаме в името на Господа на силите и възлюбени. Точно това се случва днес. Бог издига една армия не само в САЩ. Бог издига армия по целия свят. От която и страна да получаваме писма, те са подобни. Писма, които ни разказват как Бог излива Неговия дух и как върши свръхестествени неща. Как хората виждат чудеса, каквито не са виждали през целия си живот. Всъщност аз си спомням за едно чудо, което се случи във Флорида, когато се подготвяхме за изцерителната експлозия там. Удивителни неща ще се случват, ако в духа си може да получим тая Божия сила, която в действителност протича чрез всеки изпълнен с духа вярващ. Невероятно е това, което ще се случи чрез нас, защото всичко, което Бог може да направи от небето, прави го чрез всеки изпълнен с духа вярващ. За Бога няма ограничения и не поставяйте такова пред Него. Просто искам да ви покажа силата, която имаме и която толкова често не разбираме, че имаме в себе си. Когато получим кръщението със Святия Дух. Това беше едно от тези наистина буйни, шумни и вълнуващи събрания и аз преминах през сектора с инвалидни колички. Там имаше една жена и за да можем да чуем какво тя се опитваше да ми каже и какво аз се опитвах да й кажа, аз поставих ръката си на коленете, наведох се към нея, така че устата ми да бъде до ушите й. Случи се най-невероятното нещо. Краката й, тя имаше един крак, който вървеше направо, а другия беше сакат и обърнат под здравия. Не бях се молила за нея,
Не бях направила нищо подобно. Просто поставих ръката си на коленете и за да мога да й кажа нещо, но Божията сила беше там. Силата на Бога присъства във всеки от нас по всяко време, независимо дали разбираме това или не. Когато поставих ръката си на коленете и нейния крак се изправи, тая жена ме избута и стана. Тя каза: никога няма да седна отново. После добави: аз не съм ходила с години. Сега нека да ви кажа кое за мен е най-вълнуващото. Тя имаше остеопореза или артрит и беше изкривена. Колко от вас знаят какво означава хората да имат артрит? Особено жените, те получават една голяма гърбица на гърбовете си. Така, когато тя се изправи, щеше да тича, защото беше толкова развълнувана, че краката й не бяха вече така сключени заедно. Аз положих ръка на гърба й и тя веднага порасна с 4 инча. Нейният гръбнак се изправи. Аз мисля, че тази голяма гърбица, която беше на гърба и вдовишка гърбица, или както искате я наричате, изчезна и жената се изправи като стрела и стана 4 инча по-висока от преди. Видях я в края на вечерта. Тя буташе количката си, тичаше из църквата, защото не искаше да сяда. Беше така развълнувана поради Божията сила. Виждате, Бог ще прави това, независимо дали мислиш така или не. Аз дори не мислих за нейното изцеление. Всичко, което мислих, беше да чуя от нея какво е състоянието й. Но с поставянето на ръцете си върху нея, тя беше напълно изцелена. Сега искам да погледнете ръцете си. Кажете: просто не зная колко сила има в тези ръце. Но се вълнувам. Силно ръкопляскайте на Исус за това, нали? Слава на Бога! Голямото поръчение на Библията, то е същото, което Бог прави и днес. Бог изпълнява голямото поръчение на Библията. Искам да отворите Библиите си, ако обичате, на голямото поръчение. То се явява на 2 места и аз искам да отворите първо на Матей 28 глава, защото за мен това е едно от най-вълнуващите неща на света. Как голямото поръчение свързва казаното от Матей и Марко. Марко е малко по-многословен, но Матей също казва някои добри неща. Сега, като започваме от стих 18, запомнете, че това е част от голямото поръчение. Първото нещо, което Исус направи, преди да даде голямото поръчение на учениците си, бе установяване силата, която му принадлежеше. Аз обичам Исуса. Колко от вас обичат Исуса? Обърнете се към съседа си и кажете: аз обичам Исус. Често казваме, че обичаме Исус, но не разбираме реално силата, която ни е дал. Той каза: даде ми се всяка власт на небето и земята. Исус искаше те да знаят кой беше Той. Затова каза: даде ми се всяка власт на небето и земята. Тогава погледнете Лука 10:19. Аз обичам това, което той казва, и то е: ето, давам ви власт, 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 да настъпвате на змии, скорпи и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Той е даден на нас. Аз мисля, че преди всичко Исус каза, че тя е моя, тогава се обърна и каза, което е тайната на християнство: предаде я и продължи: идете проче. Обичам думата идете. Често казвам: аз съм най-възрастното момиче, дошло при Бога в историята, понеже до 49 годишна възраст не бях спасена. Но казвам ви, не чух друга дума, само идете. И ви казвам: полетях в деня, когато бях спасена. Тръгнах над Лъшишир, бях спасена в Саут Миами, Флорида, в Кендъл. Оттам тръгнах по магистрала номер 1, опитвах се да втълпа Исуса в главата на всеки срещнат. Не позволявах никой да от мене не докоснат. Никой не ми беше казал: излез и свидетелства и в сряда вечер. Нещо експлодира в моята вътрешност. В никакъв случай не бихте могли да затворите устата ми в този ден. Често казвам: Исус отвори моята уста и тогава не съм я затваряла никога и нямам такова намерение. Исус каза: идете проче. След като си спасени, си получил тази сила, той каза: идете проче, научете всички народи. Исус не ни каза просто да излезем и да спасяваме погиналите, нали? Той каза: излезте и ги научете. С други думи, научете ги на всичко, което знаете. Тогава те ще бъдат
бъдат по-способни, отколкото вие, понеже знаят нещо, с което да започнат, нали? Научете ги. Какво представлява един ученик? Някой, който прави точно същото, което и вие. Така че научете ги да правят онова, което вие сте научили. Това е, което Исус вършеше с Неговите ученици. Той ги учеше да вършат същите неща, които и Той вършеше. И така, като отминават 2000 години, ние учим хората да вършат точно същите неща, които и ние правим. Амин? Идете проче, научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите. Чувате ли думата, като ги учите? Оградете си я във вашата Библия, като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършването на века. Той ни каза да предадем това, което Той ни е дал. Когато научите нещо, веднага го предайте. Когато го предадете, Бог ще ви върне много повече. Колко от вас знаят това? Този принцип на даването се отнася до всяко нещо в Библията. Добре, сега отгърнете на Марко 16 глава. Марко е малко по-многословен. И така той каза, идете по целия. Това е Марко 16:15. Той говори на теб и на мен. Той говореше на учениците си, на 11 от тях. Това беше последното послание, което им даде, преди да се върне в небето при своя Отец. Но той им каза думи, които кънтят през вековете, защото той ги хвърли в пространството, за да се връщат през всяко поколение, което се появява. И той каза, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. Сега знаем много неща и си мислим, аз бих желал да отида в Япония, в Китай, Русия, Африка, но не мога. Но колко от вас знае, че светът включва вашия собствен град? Колко от вас знае, че светът включва вашите собствени домове? Мисля, че е време да започнем да проповядваме в собствените си домове. Време е да споделяме Евангелието в нашия дом. Една жена ми каза онзи ден, защо моят съпруг така се обижда, че не ме остави да каже една дума за религия в моя дом? Аз казах, мила, ако това беше моя дом, той би ме слушал. Алилуя, аз казах, няма да спра да приказвам, докато той се оттикчи до такава степен, че приеме Исус просто за да ме накара да млъкна и да може да говори той. Казвам ви, време е да започнем в нашите семейства. Амин. Аз мисля, че не трябва да заобикаляме проблема, казвайки, ще се молиш ли за моя син? Не, аз няма да се моля за твоя син. Ти иди и го доведи при Исуса. Стъпи му на врата, направи, което е необходимо. Но Исус каза, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. Толкова често ние пропускаме факта, че включва собствените ви фамилии, включва човека от съседната врата, включва хората на наша служба. Тогава той казва, този, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, който повярва, ще бъде осъден. И тук Исус даде едно чудно обещание. Не зная вие как сте, но аз обичам знамени и чудеса. Колко от вас обичат знамени и чудеса? Аз не следвам знамените и чудесата, но те следват мен и това е, което харесвам. Обичам, когато знамените чудесата просто ме събарят. Нали, Чарлз? Искам да кажа, трябва ми много усърдие да задържам чудесата да се случват в живота ми всеки ден. Исус каза, истина е. Това е истина. Исус каза, тия знамения ще следват повярвалите. Колко от вас са вярващи тук? Добре, той каза, ще бъдете пълни със знамения и чудеса. Той каза, знамение номер 1, в мое име ще изгонвате демони. Ти се шегуваш. Колко от вас мислят, че старите жени могат да изгонват демони? Колко от вас мислят, че младите хлапета могат да изгонват демони? Колко от вас мислят, че всеки новороден вярващ може да изгонва демони? Не се опитвай да правиш това, докато не получиш кръщението Святия Дух, иначе няма да стигнеш далеч. Амин? Добре, ако само можем да разберем, той казва, в мое име има сила в името на Исус, до която большинството от хора никога не са се добирали. Знаете ли това? От толкова често ни обикаляме и казваме, в името на Исус, в Исусовото име, в Исусовото име, и казваме толкова тихо и спокойно. Но ако аз искам да обърнете за минута на 3 глава на Деянията, защото искам да ви кажа какво се случи с някои души един ден. Разбира се, аз обичам книгата Деяния. Колко от вас се обичат? Аз се обичам. Окей. Не е чудно, че не мога да намеря това, което търся. Аз бях в книгата Йоан. Добре, казва се Петър и Йоан, но в моята Библия се казва Чарлз и Франсис, защото го приемам съвсем лично. Отиваха в храма в 9 час, часът на молитвата.
И някои носиха един човек, куц от рождението си. Него слагаха всеки ден при тъй наречената красна врата на храма да проси милостиня от ония, които влизаха в храма. Той, като видя Петър и Йоан, когато щяха да влезат в храма, попроси да му се даде милостиня. А Петър с Йоан се взря в него и рече: погледни ни. Когато се научим как да изцеляваме болни, това е едно от нещата, които трябва да правим, да сме сигурни, че хората ни гледат. И там се казва, и той внимаваше на тях, като очакваше да получи нещо от тях. Той мислеше: те отиват на църква, имат много пари в джобовете си. Аз ще ги получа преди да влязат вътре и да направят дарение. Алелуя! Но знаете, че Петър и Йоан не бяха като большинството от хора. Петър каза: сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. Това е първият записан случай те да употребяват името на Исус, след като отиде при своя отец. Сега разбирам как Петър изведнъж получи откровение за силата, която е в името на Исус, защото вероятно той започна да казва, както и мнозина правят, бавно и методично: в името на Исус. Неочаквано той каза: спомни си, всичката сила на небето и земята е дадена на мен и аз се давам на вас. Петре, даваме на теб, давам ти всичката сила. Аз се обръщам и давам на теб. Имам чувство, че главата му зазвънтя ето така. Зная, че нещо действително се случва, защото изведнъж осъзнах силата, която е в името на Исус. Това беше първият път, в който те използваха това име. За първи път осъзнаха силата, която беше в това име, и вие знаете какво се случи, казва се. Като го хвана за дясната ръка, дигна го и на часа нозете и глезените му добиха сила. И той като скочи, изправи се и проходи. И влезе с тях в храмата, ходеше и скачаше и славеше Бога. И всичките люди го видяха да ходи и да слави Бога и познаха го, че беше същия, който седеше за милостиня при красната врата на храма. Бог върши точно същите неща днес. Като стоя тук, изведнъж се спомних всичко, което се случи, когато неотдавна бяхме в Хаваите. Намирахме се на големия остров и в края на събранието Чал служеше за кръщение Святия Дух, когато при мен дойдоха хора, които ми казаха: там отзад има един човек, който умира от рак. Той лежеше на пода, така че не бях го виждала през цялото събрание. Те казаха: бихте ли дошла да положите ръце върху него? Аз отидох, разбира се. Когато бях там, те го вдигнаха от пода, сложиха го да седне на стола и го държаха там. Попитах: какъв е проблемът ти? Жена му ми каза: той не може да говори, понеже има рак по цялото си тяло и той унищожи гласните му струни и всичко от този род. Вярвам, че има сила в името на Исус днес. Не считам, че тя е свършила, когато учениците вдигнаха този мъж пред вратата. Вярвам, че същата сила, която възкреси Исус Христос от гроба, е предназначена за теб и за мен днес. Ако само я използваме. Тогава казах: дяволе, аз те вързвам точно сега чрез Божия дух в Исусовото име. Ти отвратителен и ужасен душен рак, аз те заповядам да излезеш от него в името на Исус. Проклинам зародиша и корена на всяка туморна клетка в това тяло и им заповядам да умрат в името на Исус. Трябва много да се ядосате на рака. Колко от вас вярват това? Да, трябва да сте зли към него. Казах: заповядам на всяка от туморните клетки да умре в името на Исус. Нека във вас да има нова имунна система, защото от това се нуждаят заболелите от рак. Клетките се нуждаят от нова имунна система, която ги пази от унищожаване. Казах му същото нещо, което Петър и Йоан казаха: сребро и злато нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос от Назарет, стани и ходи. Тогава жена му каза: но той не може. О, благодаря ти, Исусе. Благослови я, Исусе. Тя трябва да бъде благославена, когато говори по този начин, нали? Но знаете ли какво я казах? Мъкни. След това: хайде, брат. Той стана и започна да ходи, казвайки: не знае от колко време не съм ходил. Казах му: мисля, че ти не можеш и да говориш. Жена му отговори: той не може. Аз се попитах: добре, кой говори тогава? Халелуя! Човекът говореше. Изведнъж той осъзна, че тази възкресенска Божия сила беше слязала долу, беше преминала през неговото тяло
цял го беше изцелил. Той каза: нямам никаква болка, никъде не ме боли. Човекът имаше голям корем, а също и толкова голям тумор на черния дроб, който стърчеше навън. Така каза: ще тичам, точно както човека от Библията. Той се отстрани и започна да тича. Отиде до предната част на църквата и докато стигне там, този толкова голям стомах беше изчезнал. Позволете ми да ви кажа нещо. Ще ви кажа нещо. Защо Исус върши чудеса? За да могат хората да повярват, че е Божий син. Затова върши чудеса. Този човек никога през живота си не е бил в църква. Той нямаше да дойде на църква и така би си умрял. Но малката му внучка казала: дядо, няма ли да дойдеш на църква тая вечер? Та има хора, които казват, че има изцелително служение. Малкото момиче никога не бе чувало за нас, но казало: те казват, че имат изцелително служение. Той си помислил: добре, какво бих загубил от това, и отдошъл. Сега вижте какво се случи. Той стича през вратата същата вечер навън. Искам да кажа, беше толкова развълнуван, че е изцерен, че изтича навън през вратата. Първата вечер, когато беше там, приличаше на битник. До втората вечер дойде отново и казвам ви, беше спретнат. Беше облякал хубава чиста риза, прилична вратовръзка, влезе и се качи при мен, като каза: искам всичко, което Бог дава. Просто това. Искам всичко, което Бог дава. Точно това се случи. Вие виждате, Бог използва болестта, преобръща я и прави от нея чудо. Точно за това Исус върши чудеса, понеже каза: ако не ми вярвате поради думите, които ви казвам, вярвайте ми поради чудесата, които виждате да правя. Нека се върнем на Марко и видим какво още той казва. В мое име те ще говорят нови езици, кръщението със Святия Дух. И аз искам да ви кажа следното. Днес има толкова изливане на Божия Дух, каквото никога през живота си не съм виждала. Хората са хранени с мъртва религия. Напълно, тотално преситени от мъртва религия. Искат да видят жив Исус. Искат да вярват, че Исус Христос същия вчера, днес и завинаги. Амин. Те не желаят да видят мъртъв Исус, искат да видят живия Исус. Свидетели сме на глад за кръщение със Святия Дух. Само преди няколко седмици бяхме в една църква, където в края на службата отправих покана за спасение и кръщение със Святия Дух. Почти припаднах, като видях как 95% от събранието се изправят по местата си и излизат напред за кръщение със Святия Дух. Там бяха пастири, неговата съпруга, и веднага си помислих: аз не съм в 50-на църква. Мисля, че ще получа удар, понеже никой не ми е казал, че това не е 50-на църква. Затичах се, защото си помислих: та тук никой не остава на столовете. Притичах до пастира и казах: това не е ли 50-на църква? Никога не можеш да познаеш по имената, въпреки че то ми се стори, че е 50-на църква. Казах му: това не е ли 50-на църква? Той започна да плаче и отговори: това е, за което съм се молил. Святия Дух да слезе на всеки член на моето събрание. Преди 25 години той е говорил на езици, но никой не му е казвал, че трябва да говори отново. Та той им каза: преди 25 години аз говорих на езици. Казах му: добре, брат, как така си спрял да говориш с Бога? Положих ръце върху него и от него потече извор, абсолютен извор. Той беше толкова развълнуван, почти всички от църквата му получиха кръщение. Святия Дух. Същото е, когато да отиваме в Япония, Китай, Южна Америка. Виждаме 80% от слушателствата в чужбина да излизат и приемат кръщение Святия Дух. От време на време някой ми казва: откъде разбираш, че японците говорят на език? Колко от вас знаят, че могат да ги разпознаят? Да, може да се разпознае. Разликата е до небето. После Исус каза: змии ще хващат и ако изпият нещо смъртоносно, никак няма да ги повреди. Последните 11 думи са причината за този семинар тази вечер. Те, вярващите, на болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Бог никога не е казвал, че пастирът или притежаващи 5 служения ще полагат ръце на болни. Те ще оздравяват. Те са включени и мислят, че ще правят това, защото са вярващи. Но казаното от Исус е, че вярващите ще излезат да вършат това, а не хората, които, както мнозина, мислят, прелитат наоколо и не работят, а само от време на време излитат, правят голямо събрание и всички се изцеряват. Не, Исус каза, че вярващите ще полагат ръце на болните и те ще оздравяват. Ние живеем в един нов и различен век, което не може да се разбере. Спомням се, че години преди да бъда спасена, ходих на църква и никой не правеше нищо там. Пастирът ставаше, проповядваше,
И тогава всеки си отиваше в къщи. През останалата част на седмицата си общувахме и правихме всичко друго. Пушихме, пиехме всякакви други глупости. Алелуя. Но не знаех, че от един църковен член се очаква да прави едно единствено нещо. Но вие знаете, това е часът на вярващия. Сега е часът на вярващия, когато Бог издига вярващи да вършат същите неща, които Исус вършеше, защото Исус каза в Йоан 14:12: този, който вярва в мен, делата, които аз върша, и той ще ги върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. Сега е векът на изпълнителя. Не е времето на грешника. Този е денят, когато ние ще станем от нашите църковни столове, ще излезем оттам и ще започнем да служим за изцеление, където и да сме. Чарлз и аз служим за изцеление, където и да отидем, нали, скъпи? За нас няма значение дали това е самолет, ресторант. Ние просто отделяме внимание на хората. Алелуя! В ресторанта, където се храним. Слава на Бога! Алелуя! Ние им отделяме внимание на летището. Веднъж без малко щяха да ни арестуват, защото един болен от рак беше там. Той бил опериран от рак в мозъка и около главата си имаше превръзки. Положихме ръце върху него и трябваше да тичаме да хванем самолета. Един полицай стича след нас, защото помисли, че сме го убили или нещо такова. Но знаете, изцелението е жизнена необходимост. То не е нещо, което можеш да правиш само на събрание или нещо подобно. Изцелението е част от твоя живот. Когато някой е болен, тогава трябва да му кажеш: мога ли да се моля за теб? Както аз се моля за всички бремени жени по всички въздушни линии, по които летя. Никой никога не ме е отхвърлил, защото казвам: аз искам имам чудесно служение за жени, които са бременни. Може ли да се моля за вашето бебе? Мислите ли, че някоя майка ще ви отблъсне? Ако нямате смелост да попитате някой чужденец дали може да се молите за него, опитайте с бременните жени. Просто си огледайте за някоя жена с издут корем и вижте какво ще се случи. Нали? Едно от най-важните неща, които се нуждаем да вярваме все пак, когато се учим да служим за изцеление, ние трябва да вярваме, че Божията воля за нас е да бъдем здрави. Колко от вас вярват, че Божията сила за нас е да бъдем здрави, да ходим в божествено здраве? Бог не ни иска болни. Дяволът е, който идва да открадне, да убие и да погуби. Но Исус дойде да имаме живот и той е изобилен. По тая причина той иска да научиш как да изцеляваш болни. Ние се научихме на някои неща през годините и това е, което ще правим през следващите 6 часа. Ще ви покажем как да излезете и да вършите същите неща, които ние вършим. Колко от вас биха искали да видят човек с рак, да става, да ходи и да бъде способен да говори, тича и всичко друго? Добре, ще видите. Има някои основни принципи. Чарлз ще спомене един от най-важните. Ако възприемете този принцип, вие ще разберете колко лесно е да изцелявате болни. Франсис разказа видението, което беше дадено 20 години преди нейното, разказа и своето видение и вие видяхте как в последните дни Исус издига обикновените вярващи по целия свят. Всъщност, ако той ги приброи, би казал, че над 5 милиарда души ще чуят Евангелието от обикновените вярващи, вършещи чудеса и знамения. Това е голямото поръчение. Тази е историята за това, което Исус иска да вършим. Един ден, през 1968 година, след 40 годишна борба за свят живот, аз просто извиках, казвайки: О, Боже, вземи целият ми живот и ми направи духовно такъв, какъвто Ти искаш да бъда. И се хвърлях в Божите ръце, а Той е най-добрият ловец. Халелуя! След това животът ми беше напълно променен, но Бог започна да прави някои неща и една нощ се случиха особени чудеса. Както си лежах по гръб, погледнах и видях това тяло, висящо във въздуха точно над мене. Като го погледнах, видях, че то беше със същата големина, както бях и аз. Когато се отправих погледа си към лицето, разпознах моето лице. Бог беше вдигнал духът ми от моето напълно будно тяло и му позволяваше да го видя. Ще трябва да почакате, за да чуете останалата част от историята за отиването ми до небето и ада, но това, което искам да споделя е, че моят дух, вашият дух е същият по големина, колкото сте и вие. Павел използваше такива изрази, като Христос във вас, надеждата на славата. Не аз живея, но Христос живее в мене. Исус живее в нас и чрез нас посредством силата на Божия Святи Дух. Тези изрази започнаха да оживяват в мене, защото какво се случи? Тогава бях способен да видя, че Исусовият Дух дойде и изпълни моя дух до толкова, че ако бихте докоснали край на нозете и пръстите ми и върха на плешивата ми глава, вие бихте докоснали Исус.
Исус е в мене. Когато ние с Франсис получихме кръщение в Святия Дух, осъзнахме, че след около 2 години на полагани ръце върху болни, че имахме най-чудесните молитви, които някога бихме могли да преживеем. Мисля, че развиваме някои феноменални молитви. Разбира се, първият човек, за когото Франсис се моли, умря. От 10 000 души, може би 10 души оздравяха, защото нашата църква учеше против говоренето на езици. Всъщност, дяволско оръжие е да се казва: не се моли с Божията сила над мен. Дяволът не иска да имаш сила над него, но Исус ни даде тази власт и едно от условията беше да получим сила отгоре. И така Франсис и аз виждахме това и четяхме в Божието Слово, че Исус казва, че всеки вярващ ще говори на езици. Тогава ние казахме: Боже, покажи ни как. Бог даде отговор как да го получим. Заговорихме на езици, като получихме кръщението, след което Бог започна да изцелява болни чрез нас. Малко по малко, стъпка по стъпка, с все нови откровения до днес, виждаме множества да се изцеляват по целия свят. След като осъзнахме това, когато бяхме изпълнени със Святия Дух, сега виждам изпълнението на друга част от Писанията. Исус каза: Отче, както аз съм в тебе и ти в мене, нека да живеем в тях. Разбираш ли, че ако си спасен и кръстен с Божия Дух, ти си дом, в който Бог чрез Христос Исус живее. Един ден Исус каза: не чрез моя сила върша тези дела или чудеса, но чрез силата на моя Отец. И вие ще приемете тази сила, когато дойде върху вас Святия Дух. И тогава ще излезете и ще вършите същите неща, които аз върша, и дори и по-големи от тях. Как бихме могли да очакваме повече? Хората казват: аз не мога да върша това, което Исус вършеше, но мога да върша по-велики неща. Защо не? Божията сила е, която върши това. Ако същият Бог живее в нас, тогава същата сила е в служба на Бога и прави чудеса в нас и чрез нас. Открихме, че Исус не се молише за болни. Петър, Яков и Йоан не се молиха за болни. Те ги изцеляваха. Как ги изцеляваха? Чрез силата на Божия Святи Дух. Франсис и аз осъзнахме, че сме напълно изпълнени с Божията сила. А Божията сила е като вятър, полъх, енергия, мощна и целителна сила. Спомнете се жената с кръвотечението. Исус почувства, че от него излезе целителна сила и тя оздравя. Когато разбрахме това, осъзнахме, че имаме всичката сила, потребна да изцелим всеки на земята. Така както Исус изцеляваше всеки, който идваше при него. Той не изцели всички в Израел, но всеки, който идваше при него. С изключение на първия път. Нашият първият опит също пропадна. Халелуя! Той беше неуспешен не поради силата на Бога, но поради нашето неверие и липса на знание. С това новооткрито знание, че ние сме изпълнени със същата сила като Исус, и това е силата, която изцелява болните, ние започнахме да четем Библията, да изучаваме и да се молим Бог да ни покаже как да пренесем тази Божия сила на Духа на Бога в нашите духове и в болните тела, за да ги изцели. Представете си една личност, да кажем една медицинска сестра, отивате на доктор и той казва: Чарлз, ти имаш инфекция в тялото си, и се обръща към сестрата: Сестра, искаш ли да му дадеш 2 спринцовки пеницилин? И Чарлз, този пеницилин ще унищожи всичките тези микроорганизми в теб за 2 или 3 дни и ти ще бъдеш добре. Можете ли да си представите как сестрата отива до медицинския шкаф, изважда шишетцето, което се казва пеницилин. Взема се спринцовката, защото има много опит като медицинска сестра, и я поглежда с недоумение. Върша се при доктора и казва: Докторе, това е пеницилинът, но аз не знае как да го извадя от това шишенце и да го вкарам в неговото тяло. Ще може ли пеницилинът в шишенцето да ви изцерява? Абсолютно не. Пеницилинът трябва да бъде инжектиран в тялото ти, за да може да подейства там. Същото нещо се отнася и по отношение на силата на Божия Святи Дух. Ако Божията сила може да направи Вселената, ако Божията сила може да възкресява мъртви тела, ако Божията сила може да държи цялата Вселена в едно, тогава тази същата сила на Бога, без ограничение, може да изтече и от нас. Това беше принципът, който Франсис и аз започнахме да изучаваме, за да се научим как да раздаваме Божията сила на Святия Дух в болните тела. Не само болните тела, но и болните умове. Малко по малко започнахме да научаваме, че има много начини, по които Исус изцелява болните. Онзи ден се четях. Просто преглеждах книгата на Марко и преброих, че имаше точно 16 различни начини, по които Исус изцеляваше. Най-често полагаше ръце върху хората, заповядваше. Около 1/4 от случаите той заповядваше на духовете, причиняващи неизлечими болести да излезат. Друг път просто им говореше. Понякога ги докосваше, а понякога дори не беше там и хората ставаха и биваха изцелени.
Така забелязваме, че Исус употребяваше много начини, а ние започнахме да изучаваме това и да работим с хората. Бяхме упорити, имахме много енергия, така че понякога работихме до 2, 3 или 4 часа сутринта за изцелението на хората. Малко по малко постигнахме все повече и повече изцеление. Първоначално ние говорихме в продължение на 1 месец за едно и също чудо на всяко място, където и да отивахме. Разказахме това чудо, беше вълнуващо. Бяхме видяли чудо от Бога. Тогава се стигна до там, че докато се върнем в стаята си през нощта, се случваха толкова много чудеса, че дори не можехме да ги запомним, за да ги разкажем. Необикновенно. Това е начинът, по който Исус провежда този курс за последното време. Искам само за момент да спра видението, което Франсис спомена, и видението, което Исус имаше преди 2000 години, записано в последната глава на Марко и последната глава на Матей. Можем ли да си представим как Бог каза: да бъде светлина, и как светлината се разпростра по цялата земя и още тук, вероятно вече 6000 години. Исус изговори тези думи, които Франсис прочете от голямото поръчение. Исус каза: всеки вярващ ще полага ръце на болни и те ще оздравяват. Исус изговори тези думи преди 2000 години и летяха във времето, за да се приземят точно в нашата последна генерация, преди връщането на Исус. Наистина виждаме, че това се случва по света. Бог ни позволи да запишем нашата 14,5 часова серия на тези видеокасети на други езици. Той ни позволи да преведем книгата "Как да изцеляваме болните" на други езици и за 3 години тя се разпространи в над 80% от света, до над 4 милиарда хора от общо 5 милиарда на земята, за да може това просто обучение да бъде преведено на техните местни езици, и това става. Нека спомена набързо едно чудо. През първата половина на тази година някой занесе един английски видеозапис в Русия. Сега ние го имаме на руски език, но по това време го нямахме. Те намерили преводач и руснаците, които са били в робство толкова дълго, много от тях са били дълги години по затворите, но сега навлизат във време на известна свобода. Те гледали видеокасетата и някой превеждал. В края на втория час били толкова щастливи. Те изцелявали болните. Това било нещо, което никога не са мечтали и мислили, че обикновените хора могат да направят, а пък са го чели в Библията. Как можеше да се съмнява, че Исус го е записал? Той го е казал, и въпреки това ние се съмняваме, че всеки вярващ може да го върши. Това е понеже хората не знаят как да раздават тази славна Божия сила за изцеление на болните. Изцелението е средство да накара хората да повярват в Исус. Със всеки изминат час, който прекарвали пред видеото, тези хора научавали се повече и повече. Там имало един човек, който от 40 години бил в инвалидна количка и не можел да ходи. Мускулите му били атрофирани и по никакъв начин той не можел да върви. Но тези руснаци вече знаели как да изцеляват болните. Те знаели, че това е Божията сила. Знаели казаното от Исус, че ако Той може да стори нещо, и те също могат да го сторят. Били готови, приближили се до този човек и извършили това, което научили от книгата. Аз не зная точно какво е било състоянието му, но те изпълнили тези наставления и тогава казали: сребро и злато нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос от Назарет, стани и ходи. И този мъж станал от количката, ходейки, скачайки и хваляйки Бога. Може ли да си представите това, което става в Русия? Халелуя! Благодарете, Исусе! Това се случва по целия свят, във всеки световен континент, във всяка нация по света, и хората научават, че това се случва с тях. Избухва едно велико съживление, точно както това пророчество изяви. Точно както във видението, велико съживление се разпростира по цялата земя, но очудващото е, че обикновените вярващи вършат знамени и чудеса, като карат хората да повярват, че Исус Христос е жив. Днес Той е същият, както е бил преди 2000 години. В Него няма промяна. Божията сила никога не загубва ни най-малко от своята енергия. Тя е тук. Всичко, което трябва да направите, е да се научите как да я предлагате и да бъдете готови да я предлагате. И ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще ми бъдете свидетели в Иерусалим, Юдея, Самария и до краищата на земята. Това е, което Исус пророкува. То се изпълни и предполага, че вие сте били избрани за този час. Всеки един от вас, който гледа това видео, е бил избран за време като това, за тази последна генерация. Исус ще изпълни това с мощна сила и слава. Вие ще виждате славата на Бога да се простира до такава степен, че сега вече по цялото земно кълбо. Това става и ние сме привилегировани да бъдем главната част от него. Аз се радвам, че моето име не е Петър, Яков или Йоан. Щастлив съм, че ние сме в това последно поколение, нали? Алилуя! Дайте на Исуса слава!
Благодаря ти, Исусе. Алилуя. Слава на Бога. Благодаря ти, Исусе. Алилуя. Слава на Бога. Praise the Lord. Glory to God.